2026 година. Искам да изразя моите големи благодарности към вас за това, че ме подкрепяхте, това, че постигнахте целите си за тази година. Благодаря на всички, които ме подкрепяха или все още подкрепят. Реших да кажа накратко какво става. Ще започна да качвам Ще започна да качвам по-често гейминг. Основно нови неща, които играя в момента, като Euro Truck Simulator 2 и Assetto Corsa. Новото ми вланче, ето го тук, може да направя някой път ревю. Само че качването няма да е супер редовно. 7 клас съм, все пак трябва да уча, няма как, предстоят матури и въобще не ми се мисли. Когато имам време, ще качвам, няма изчезване. Ако ви кефи съдържанието, което правя, останете. Ако не, пътейките. Благодаря на всички, които още ме гледат. Чао!